сайти за неговия брат Еркан и най-вече за неговото семейства. За двамата братя най-лудите сайти Еркан, за цялата фамилия Красимирови. Фамилия Красимирови влиза, моля за внимание. Който завижда, може само да гледа. Говорите зад гърба, пред нас се свивате. Много сте на думи, ама бързо се губите. Сайти Еркан, двама братя, една кръв, едно семейство, една сила, един път, където стъпят всички разбират. Красимирови идват и не се спират. Пред екрана силни, на живо се губите. Много говорите, ама сами се чудите. Ние сме семейство, държим се един за друг. Сайти Еркан, братя до последния удар. Талелеле, лалеле, лелеле, талелеле, лалеле, лелеле. Фамилия Красимирови, име се пази. Със семейство зад нас никой не ни гази. Сайти Еркан, двамата братя, заедно завинаги, това е силата. Авен, братя, нека се чуе, за Красимирови цял свят да знае. Сайти Еркан, една кръв, едно сърце, семейството е сила, това е нашето лице. Талелеле, лалеле, леле.